Представяме ви сграда Тифани, диамантът в короната на Малинова долина. Ето и няколко факта за сградата. Енергоефективна сграда от клас А. Умен дом с имплементирана Smart Home система с възможност за зареждане на вашия електромобил. Тифани е устойчив дом, изграден от естествени екологични материали, доказващ как и в града може да се живее в баланс с природата. С нисък разход на енергия през целия жизнен цикъл на проекта. Намира се в сърцето на Малинова долина, в близост до 190-та детска градина и пътеща метростанция НСА, заобиколен от линейен парк Сухата река и парк Бартоко. Хората, които инвестират в нашите проекти, са с високо ниво на съзнание, будна съвест и смисъл за бъдещето. Ювелирната архитектура, изящни форми и изчистени дизайнерски решения нанасят финалния щрих на проекта. Удоволствие за нас да останем сега за себе си. Сигурна, устойчива и подвластна на времето сграда Тифани. Аз съм Цвети и ще бъда истински щастлива да съм част от сбъдването на една ваша мечта да закупите дом от Alpine Home.